Здравейте! Аз съм Теодора Танчовска, холистичен лечител и инструктор по пранично енергийно лечение към Прана България с опит над 10 години. Днес ще поговоря малко повече за темата, свързана с нашата работа и по какъв начин ние избираме къде да работим, за кого да работим, как да разпределяме своето свободно време и въобще какви са всички наши идеи, свързани с намирането ни на нова работа. Като темата е подбудена в мен и от работата ни по курса за добро самочувствие и самооценка, който провеждам онлайн. За него ще разберете от координатите във визитката ми след записа. Мога да кажа за себе си, че вече над 15 години и повече също имам опити в корпоративният свят. Работила съм с различни браншове като фирми и съм помагала на много компании да развиват себе си, да разписват своите организационни процеси. Помагала съм в етапите им на развитие от момента, в който не са били толкова успешни, до момента, когато са постигали доста добри печалби. Водила съм мотивационни обучения, търговски обучения и още много полезни неща, които тепърва ще споделям с вас. Нека сега да се върнем и на нашата тема, по която говорим. Подходяща и желана работа за мен. Много от нас в днешно време се чудят в каква посока да се насочат, особено във връзка с тенденциите, които тепърва предстоят и промени в света. Чудят се какви умения да развият в себе си и всъщност кои ще бъдат успешните браншове, към които да се насочат. Моят съвет към вас е да разпишете какво за вас е истински подходящата работа, като може да го разделите на няколко категории. Ще ви споделя и един метод, който се нарича DM. Този метод научих и от обучения на Ясен Николов, който е старши преподавател към Прана България. Този метод ни дава възможност да си помислим за 4-те тела или 4-те нива, по които е важно за нас да избираме своята работа, като първото нещо е, разбира се, материята. Може да видим в съответния бранш какви са успехите и въобще какви са печалбите в момента. Важно е да изберем също дали категорията ни, в която искаме да се насочим, е свързана с администрация, с продажби, грижа за клиента, асистиране на собствениците под някаква форма. Какво точно ние си представяме като дейност и като длъжностна характеристика, която бихме искали да изпълняваме в съответната фирма. Може да си разпишем също каква доходност очакваме в съответната работа и също ниво на свобода. Това означава примерно колко работни часа си представяте вие на седмична база. Също дали предпочитате да работите от офис или предпочитате да имате вариант да работите от вкъщи от офис или предпочитате да сте само дистанционно с повече свобода на движение. Важно ли е за вас всъщност вашата работа да може да се извършва от различни точки, когато ви се налага да пътувате, и всъщност е много важно да определите работата, която ще изпълнявате, може ли да се извършва без вашето физическо присъствие или предпочитате всичко да се контролира от вас и от вашето физическо присъствие. Може да разпишете също вие къде се виждате в йерархията на съответната компания, за която кандидатствате. Как си представяте себе си в съответната компания в рамките на 5 години. Това е изключително важно да го определите още преди да сте избрали работата за вас. Колкото повече и по-детайлно успеете да разпишете, толкова повече вероятността да намерите
това, което търсите или близко до него, се увеличава. Така, на материално ниво също е важно да разпишете как вашето присъствие в компанията ще помогне и ще подобри материалното състояние на самите собственици и на вашите колеги в службата. Това е малко така предизвикателно, може би за някои от вас, но всъщност идеята ни, когато участваме в съответна фирма, е ние да благоприятстваме развитието на тази фирма. Освен, че ние ще получим съответно заплащане за извършената работа, е много важно да имаме и малко по-висши цели на нашето присъствие. Колкото повече започнем да осъзнаваме тази идея, толкова повече може да бъдете сигурни, че ще бъдете по-удовлетворени на работното си място. Как аз мога да служа на съответната компания и как мога да допринеса тя да се развива и екипа ми или хората, с които работя в тази фирма, да бъдат също по-удовлетворени чрез моето присъствие. Може да си разпишете също успешни проекти, успешни продажби, които сте имали до момента. Може да си разпишете също ваши положителни резултати, които сте имали в ваши предишни компании, за които сте работили, или ако имате собствен бизнес, може да опишете ваши предишни успехи. Следващото ниво, на което работим след материята, това е емоцията. Нашето емоционално тяло е изключително така чувствителна тема и за това е важно ние да знаем за себе си дали бихме искали да работим в хармонична и спокойна среда с нашите колеги. Как си представяме нашата среда на работа? И може дори да опишете за вас какво означава хармония и спокойствие, без някой друг да ви го налага като описание. Вие как бихте се чувствали и какво означава да имате такава среда в вашата работа. Можете ли да работите без напрежение и как може всъщност да намалите стреса, обвиненията, очакванията на работното си място. Значи, още преди избора на работа, пак казвам, че всички тези категории на разписване са изключително ценни, защото те ще ви дадат много по-ясна посока и цел къде да се ориентирате и как да избирате дори по време на вашето интервю, дали съответното място ще пасне на вашия нрав, на вашия характер и на вашите ценности. Така, важна ли е за вас подкрепата в работа? Там, където работите, искате ли да получавате подкрепа, състрадание, милосърдие? Също може да разпишете кои са важните за вас емоции като преживяване по време на работния процес. Следващото ви ниво, това е интелект. Може да помислите дали за вас развитието на работното място е важно, дали там може да се подобрявате интелектуално и ментално и дали всъщност има така хубаво обучение, през което може да преминавате, какво предлага фирмата, може да се запознаете или самия бранш, ако ще развивате собствен бизнес. Ако вие ще развивате собствен бизнес, е важно също да помислите какви ще са обученията, които имате да преминете, за да имате така да развиете успешен бизнес, успешен бранд и също кои са качествата и уменията, които са ви нужни на ментално и интелектуално ниво, така че да успявате да се справяте и с управление на хора. И четвъртото ви ниво, това е душа. Важно ли е за вас да имате сходно ниво, духовно ниво с вашите колеги в работа, да имате възможност да комуникирате по сходни теми, да имате сходни интереси и някакси екипната ви работа да се получава в един прекрасен синхрон. Какво предпочитате за вас? Също как се проявява творчеството за вашата душа. Може да го опишете, може да го нарисувате. Преценете за себе си как във вашата работа бихте изразили вашия творчески
потенциал. И също за работното място или за собствения бизнес, който ще изграждате, как ще изразявате вашата душа и какво ще означава за вас възможността да я изразявате. Следващи категории, които е много важно да си разпишете, това е какъв доход искате да имате. Дали искате да имате пасивен доход от вашата работа, как планирате да увеличавате месечния си приход, който получавате като заплащане, какви са стъпките да стигнете до такъв тип пасивен доход, който да не зависи от вашето физическо присъствие. Важни са за вас бонусите и допълнителните възнаграждения, социалните придобивки, по какъв начин се изплащат отпуските, дали получавате карта за спорт или различни бонуси, които могат да са за вашето семейство, за празници и допълнителното здравно осигуряване. Също може да си разпишете, ако за вас е важно да имате служебен телефон, автомобил, лаптоп, това, което за вас е важно. Колкото по-детайлно и подробно пишете, толкова, пак казвам, рисунката за вас и картата ще бъде доста по-интересна и ще ви открие нови нива на вашите вътрешни желания. Като пример може да разгърнете също свободното време за себе си, свободното време за семейството, работата, която вие избирате, как си представяте да промени вашето свободно време и до каква степен сте склонни да дадете от него. Така, може би за някой от вас ще бъде важно да имат възможност да преминават различни обучения за развитие, които са извън работа, да имат време за танци или за някакво друго творчество, като рисуване, свирене на музикален инструмент или учене на чужд език. Може да разпишете също и какво правите през свободното си време и колко време ви е нужно, за да може да реализирате тези ваши желания. Така, опишете също и какво ви е нужно за вашето семейство, за децата ви, ако имате в момента деца, и също дали предпочитате да работите на твърдо работно време или предпочитате да имате опция за гъвкаво работно време. Следваща категория, която е много интересна да си разпишете, ако да кажем аз съм наемен работник и работя във фирмата, помагам на фирмата да се развива и да е успешна с моето присъствие, как мога аз на страна да създам свой собствен бизнес, който също да бъде успешен като допълнение на моята работа. Може да си разпишете кои са вашите силни качества и силни страни и всъщност може да запишете към всяка една от тях кои са професиите и браншовете, в които може да проявите тези страни. Вижте какво ви доставя удоволствие да правите и какво така ви се получава с лекота чрез вашите умения, които имате. Тепърва ни предстои да си говорим по такива интересни теми. Вярвам, че избора на работа или изграждането ни на бизнес играят огромна роля върху нашето самочувствие и себеоценка. Всеки един успех ни помага ние да вярваме много повече в себе си, да сме по-стабилни, по-устойчиви. Затова, ако смятате, че този запис е бил полезен и съдържа ценна информация, ще се радвам да го споделите с ваши приятели и да се абонирате за моя канал, в който ще качвам тепърва още полезни материали. За тези от вас, които им е интересно, можете да преминете лични консултации с мен. Имам знания и по ведическа нумерология, с които мога да ви помогна в избора ви на професия, ако сте на такъв кръстопът в момента. Мога също да ви асистирам и с онлайн курс по самочувствие, в който да намерим наистина кои са тези силни качества у вас, които ще ви дават сила и увереност да избирате правилното работно място за вас или да изграждате
бизнеса си от една добра самооценка и вътрешна сила, която всеки един от нас носи, но понякога забравяме кои са тези наши вътрешни сили. Теодора Танчовска, холистичен лечител, инструктор по курсове пранично-енергийно лечение към Прана България, екипа на Ясен Николов. Може да намерите моите координати във визитката и да се свържете с мен за повече информация. Благодаря ви, надявам се да се видим скоро и записът да е бил полезен за вас. Прекрасен ден!